Здравейте, приятели! Намираме се в магазина за прежди на фирма Александър ЕОД. Днес ще ви покажа цветни регулируеми дръжки за чанти с ширина до 4 см. Имаме толкова много цветове. Дръжките за чанти са подходящи както за плетени чанти, така и за всяка една друга чанта. Много са удобни и практични. Дължината на самия текстил е 57 см, но в разгънато положение, вижте колко лесно се разгъва, е общо 108 см. Сега ще ви покажа колко лесно се слагат на страхотна плетена дамска чанта и естествено придават прекрасен завършек на вашето плетиво. Чантата е изплетена от прежда макраме на фирма Ярнард. То вижте колко е страхотна. Хоп! Благодарим ви, че бяхте с нас.